На 29 септември 2023 година в град Картахена, Испания, се проведе Европейската нощ на учените. Събитието насърчава науката, промотира изключителните научни проекти, увеличава интереса към научната кариера и показва нейното влияние върху ежедневието. В Картахена бяха и студентите от Техническия университет, които направиха силно впечатление със своя проект Solar Hive, който е резултат от техните усилия в конкурса Студентски иновационен хъб. Намираме се в красивия испански град Картахена. И сме дошли да представим проекти от Технически университет София. Тази година Технически университет София с гордост представи два проекта – Search в България и Science Goes to School в партньорство с Политехнически университет на Картахена, като част от Алианса Европейски технологичен университет. В момента се намираме на щанда на Европейския технологичен университет, където сме разположили нашия прототип. Проект Smart Honey, който е от част от колаборацията Solar Hive. Нашата колаборация се състои от проекта на Георги, който е еконепрекъсваемо захранване. Направих прототип, който е опростен модел на моето устройство, но осигурява захранване за проекта с пчелите. Нашата система цели мониторинг на пчелните кошери. Събираме различни параметри в и извън кошера и тези данни се предават посредством Wi-Fi, а ако липсва такава мрежа, чрез мобилната мрежа на нашия сървър. Системата може да бъде мобилна, преносима, както и устойчива във времето. Уеб-приложение, което работи на сървъра, дава възможност на пчеларите да видят данните в реално време от техните кошери. Работим върху алгоритъм с изкуствен интелект, който да използва събраните данни от кошерите и посредством бъдеща работа с пчеларите да бъде обучен да засича заболяванията в по-ранен стадий. Щандът на студентите от ТУ София привлече вниманието на реномирана делегация, начело с ректора на Технически университет София, професор Иван Кралов. Той изрази своето уважение към младите учени, акцентирайки ролята на изследванията и иновациите в учебния процес. Благодаря на ръководството на Технически университет София за предоставената възможност да присъствам на важното събитие Европейска нощ на учените, проведено в Картагена. Благодаря на научно-изследователския сектор към Технически университет София за предоставената възможност. Студентски иновационен хъб е чудесна възможност за студентите, имащи идеи за бъдещето. Същевременно е и добра възможност за намиране на колаборация, тъй като ние се нуждаехме от създаване на допълнително захранване за проекта и благодарение на хъба се срещнахме с Георги, който ни го осигури. Студентски иновационен хъб предостави една много солидна възможност за реализация, за развитие, за научаване на нови неща и смело мога да кажа, че съм благодарен на него, защото повлия много позитивно в моето развитие. Запознах се с нови хора, научих нови неща. Студентите бяха похвалени от представители на Политехническия университет в Картахена и Технологичния университет в Труа. Искаме да благодарим на колегите от университетът в Картагена, които ни помогнаха в момент на нужда, осигуриха ни соларен панел и допълнителни инструменти, с които да сглобим системата си тук на място. За мен е голяма чест да представим своя проект на щанда на Европейския технологичен университет, заедно с колегите от Труа, Франция, и съм много очарован, че срещам толкова еродирани и интелигентни хора на днешното събитие. Събитието не само показа качеството на обучението в ТУ София, но и демонстрира академичното сътрудничество и обмена на опита между европейските университети.